Имаше едно нещо, което ме побъркваше с години. И това е, че вярвах в хиляди неща. А вътре в мен се усещаше празно и не го чувствах и се едно повтарях чужди думи, някакви утвърждения, мантри, които не ги усещах като свои. И наскоро осъзнах нещо много важно. Има огромна разлика между това да вярваш и да знаеш. Защото вярването е в главата ти, то е в съзнанието. Това са копиране на чужди модели на поведение, чужди думи, как са ти казвали в детството, какво да правиш, как да го направиш, така трябва, не се прави така. И това са твоите вярвания. Как трябва да го помислиш, кога трябва да говориш, кога трябва да замълчиш, какво си прочел, какво повтаряш. Докато знанието просто си е там. И ти го знаеш, ти го усещаш, ти го чувстваш и това си ти, автентичен ти. Няма нужда да го мислиш, няма нужда да го доказваш, няма нужда да правиш нищо. То просто е усещане вътре в теб. И проблема на много от нас е това, че се опитваме да си набием в главата някакви вярвания, които изобщо не са наши, те не резонират с нас. Но тъй като някой някъде ни е казал това се прави така, ние вярваме и го проектираме като модел на поведение. И точно това е причината нищо в живота ти да не се променя. Сподели ми в коментарите, има ли нещо, което се опитваш да вярваш, но някак си изобщо не го усещаш. Ако това съдържание ти харесва, хареси видеото, сподели го с някой, който има нужда да чуе това и ме последвай за още.